Добре. Какво означават тия костюми? Те са свързани, може би, с песента? Да. Добре. Как се справихте на първата задача? Бяхте първи. Сега? Сега ще видим. Сега ще видим. Любомиле, как е? Добре. Да, жесток въпрос с жесток отговор. Как е? Добре. Нека да видим сега изпълнението върху песента на Лилия Иванова, чийто смисъл все още не съм прозрял. Любовта е по-силна от всичко. Песента е по музика на Любомир Дамянов и Георги Красимиров Герасим, а текста е на Стефан Банков. Нека да видим как ще танцуват Станислава и Любомил. Вятъра на нежността далече, ти идваше, тайните на любовта обречен, виждахме едно небе от нас измислено, виждахме огъня на